Коя напитка и коя зимна почивка подхождат на всяка зодия? Овен – напитка. Лютив горещ шоколад огнен до край. Почивка – ски в Австрия, скорост, адреналин, екшън. Телец – напитка, кремообразно капучино. Почивка – спа уикенд в Банско, топлина, масажи, комфорт. Близнаци – напитка, ирландско кафе. Почивка – градска обиколка в Лондон, движение, общуване, нови места. Рак – напитка, горещ чай с мед. Почивка – малка къщичка в Балкана, спокойствие и уют. Лъфане – напитка, премиум греяно вино. Почивка – луксозно шале във Франция, за да блестите. Дева – напитка, матча лате. Почивка – подредена, чиста швейцарска приказка. Всичко е идеално организирано. Везни – напитка, карамелено лате. Почивка – Париж през зимата, романтика, светлини и красота. Скорпион – напитка, горещо червено вино, тъмно, дълбоко, страстно. Почивка – горска хижа, загадъчност, огън и уединение от хората. Стрелец – напитка, горещо какао с маршмелоу. Почивка – планински преход в Алпите, приключение. Козирог зоде – напитка, черно кафе, силно и директно. Почивка – работа, почивка в зимен курорт, продуктивна ваканция. Водолей – напитка, зимна лимонада с джинджифил, необичайна и свежа. Почивка – Исландия, лед, геотермални извори, нещо необичайно. Риби – напитка, бял горещ шоколад. Почивка – къщичка край езерото, мечтателно, спокойно, магично.